Продължаваме към втората част на днешното издание на Бизнес Дейли и сменяме темата. И тук при нас вече са Георги Дърганов, който е създател на сайта Война и мир, и Димитър Джангозов от Института за дясна политика. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Една интересна тема, която от една страна можем да, така, да поставим в полето на психологията и да е включително и философски разговор. От друга страна обаче има много практични измерения, включително и на микро ниво, ако говорим за компании, но и на по-макро ниво, ако говорим за държави. Ние ще насочим постепенно разговора в тази посока, за да си говорим, разбира се, за концепцията какво представлява социалния мързел. Можем ли да обясним това нещо? И всъщност говорим за един ефект на Рингелман, който е интересна концепция, свързана с психологията, която обаче, ако я пренесем в отделни казуси, всъщност показва една много добра успеваемост. Ами, нека да започнем от това, че годината 1913 година и един французин, който занимава с земеделие и опити как да се оптимизира земеделската продукция, Максимилиан Рингелман, иска да докаже, той тръгва съвсем друга теза, че когато един колектив работи заедно, резултатите ще надхвърлят тези, които биха били постигнати от индивидуалните членове. И започва нещо много просто, вдигане на тежести. Ако особено един човек може да вдигне 100 кг, събираме двама човека, които могат да вдигнат 100 кг, очакванията са, че те ще вдигнат 200. Не. Колкото и пъти това да е повтарено през годините, 90, 93, 94%, четирима човека падат процента, 8 вече стават още по-малко. Ефективността на отделния човек пада. Тоест при 8 човека не са 800 кг, а примерно 750, да кажем. Много по-малко. Говорим около 70%. И колкото повече се увеличава броя на хората, и тук говорим за хора, които искат, те активно работят във всякакви култури, всякакви етноси и раси, резултатите са едни и същи. Това е многократно повтаряне. Какво дължиме това нещо и всъщност тук психология ли е момента или има и някакъв друг? Аз бих казал, че това се дължи на явлението колективна безотговорност от една страна и от друга страна на това, че когато един човек работи сам, той знае, че... Всичко зависи от него. Да, и че в общия случай, когато той спечели, за него ще бъде печалбата, облагата. Но когато са няколко души, е възможно да бъде разпределено по начин, по който ако той е свършил най-много работа, за другите да няма, а за другите всъщност те да вземат от неговия труд и това до някъде демотивира хората. Ние си говорихме в предварителния разговор за казусите от училище, където ни дават на 5 човека да работиме по някакъв вид домашно и се оказа, че всъщност го свършват един или двама, останалите така малко скатават. Има го това, има го и в големите компании. Когато бях по-малък, когато не бях чул за този ефект, но чух добре, една компания натрупва хиляди служители, успешно работиш бизнес, пък в един момент се цепи на две. Защо? Да, включително и в България имаме такива примери на големи компании, които стигат примерно 1000 човека и решават се разделят на две на тези звена. И защо това се случва? Ами много е просто, когато компанията е по-малка, менеджмента познава хората, познава кой в какво е силен, следи ги ефективно. Когато вече те станат над някаква психологическа граница, просто ти не знаеш кой какво прави и е страшно, че някой ще стръгне 15 минути по-рано, някой, тази задача ще остава за утре. И в частния бизнес от години се работи страшно усилено. Това е ефект, който е познат на всички хора, които се занимават с бизнес и на планиране. Има всякакви начини това да бъде заобиколено. Било като се правят малки екипи, било като се делегират различни задачи на точно определени хора с ясно зададени ти се занимаваш с това и с нищо друго. И отговорността е твоя. Все още нямаме адекватно решение обаче. Никой не е успял да го пребори този ефект и да накара 10 човека да свършат такова количество работа, което бих свършили по-отделно. И вижте сега как отиваме към темата за държавата. Постепенно от този ефект, който е може би в сферата на психологията, защо хората предпочитат държавата да държи контрол над икономиката, тя да бъде този фактор, който движи нещата, да има изключително много държавни служители, които работят на определени звена. А при положение, че това очевидно, встъпвайки включително и на този ефект, не е работещ модел.
Когато българите са запитани, над 90% от тях казват, че искат безплатно здравеопазване. Не само при българите, между другото. Да, не е само при българите. За съжаление, в никакъв случай. Масово се случва това. Безплатно здравеопазване и образование, разбира се, такова нещо няма като безплатно образование и здравеопазване. Това, че ти не заплащаш пазарна цена, не означава, че не заплащаш данъчна, която понякога излиза много по-висока и даже твърде, че качеството е по-ниско. Не случайно хората знаят къде е по-високото качество в общия случай между частна или държавна институция, но това е свързано с публичния избор и с клиентелистските начини, по които той се прави. За съжаление, когато няма политическа класа, не само от дясно, но и от лявата страна на политическия спектър, която е склонна към, когато има такава, която е склонна към демагогия, към обещания, публичният избор се превръща в едно подкупване на хората, а понякога на цели социални групи, в създаване на страхове, в раздаване на средства, удържавяване на всякакви институции, монополизиране на сектори от държавата, само и само общественото мнение да е позитивно за политиците и това неминуемо удря върху продуктивността на цялата икономика и цялото общество. Не случайно самите привърженици на такива политики най-често казват, ние сме за устойчиво развитие, противопоставяйки го на ускореност. Т.е. тези хора съвсем съзнателно казват, да, това ще доведе до по-забавен растеж, докато не всички устойчиви политики са нещо лошо, напротив, трябва да се взимат предвид, то и продуктивността не трябва да остава по-назад. Можем да дадем един хубав исторически пример. Аз много го обичам лично. Когато се създава Третата българска държава, може да се каже, че голяма част от нейните създатели не са високограмотни. Голяма част от тях са, но голяма част от тях не са. Факт. Да. Когато се създава държавата, тя има страшно малко министерства. Тя има много малка администрация. Но всички са си давали много ясна сметка, че на чиновниците, на полицаите, на пожарникарите трябва да се плащат много високи заплати. Те трябва да са малко, но да са добре заплатени. Това са представителите на държавата. Ние в момента вървим в обратна посока. Няма страшно много полиция, няма страшно много чиновници, които получават едни много ниски заплати. Те не носят едни хубави униформи, с които да се гордеят. И не са ефективни. Да, ние имаме примерно 600 полицаи в едно РПУ и разкриваемостта на престъпленията е дали има 5-10% на РПУ. Но пък от друга страна, всъщност самото общество може би желае да има такъв социален възел. Това е нещо, което е по-удобната позиция, позицията, в която ти се намираш в зоната си на комфорта, не излизаш по никакъв начин извън нея. Всичко изглежда чудесно, макар че имаш по-малка заплата, ти си спокоен. Да, но има един много хубав виц, едни селяни от Чупука, се разбрали, като свърши така цялата беритба, сейдба, така, да сложи в един казан, всеки да сипа по литър ракия. Всеки си вика, ще сложи един литър вода, няма да се усети. И какво станало? Изцяло вода. Чиста, питейна вода. Защо? Защото когато всеки се очаква, че ще живее на гърба на другия, в един момент всички си викат, аз то ще работя. И стават едни хубави фалити, които дори ние младите хора си ги спомняме така, какви хубави последствия, липса на стоки, липса на ток, липса на вода и никой не е отговорен, всеки вика другия. И както сега се случи в Перник, 10 институции, държавни, недържавни, общински отговарят за нещо и кой е виновен? Не съм аз, другия. Какво е решението? Правиме голямо държавно ВИК. Ще носи ли по-добре отговорност? Вътре по-добре ли ще работят хората? Или може би трябва да проверим... Централизирана ще бъде отговорността най-малкото. Ако да, сега е била разпиляна между 10, да кажем, институции, това... сега ще бъде на едно място. Ще можем да посочим един човек и една институция, но дали тя ще си върши по-добре работата? Защото имаме, например, Софийска вода, която си върши по-добре работата, защото в София имаме качествена вода, питейна и за индустриални нужди. Най-доброто ВИК в да, в и най-малки загуби. При всички положения. Не са малки, но са най-малки спрямо останалите. И намаляват през годините. Факт, което... Абсолютно безспорен факт. Социалният мъзъл не е ли всъщност удобната позиция, в която всеки би желал да се намира и намирайки се в нея да се чувства изключително адекватно, изключително комфортно и да няма никакво желание за каквото и да е развитие, в каквото и да е посока. Социалният мързел, като всеки мързел, е удобен за човек, но разбира се, той има лоши последствия, за които обществото трябва да е наясно за тях. За всяко едно общество, съвременно, най-вече такова в западния свят, индивидуалните права, които не са безгранични, разбира се, има след тях отговорности, но индивидуалните права са в неговата основа.
И когато се появят 70-80% от хората, които просто искат да им се раздават безплатни неща или които просто наричат приватизацията мръсна дума, и когато този начин на мислене стане факт в обществото, това нещо, например, отблъсква чуждите инвеститори. Вие добре споменахте за примера в частния сектор, например, вертикалната интеграция при фирмите, когато една компания закупува свой доставчик или свой дистрибутор. Това нещо много икономисти и менеджери не го препоръчват да се прави, именно защото в момента, в който станат част от едно цяло, могат да започнат да се покриват загубите. Нещо подобно се случва, когато ценообразуването стане не от пазарни принципи, да, а от държавата. Това, което сега става с новата мегаструктура, която ще се прави от всички ВИК-та, огромните инвестиции, едното от нещата, които е факт, е, че трябва да се инвестира страшно много. Някои говорят за над 10-15 милиарда поне лева в рамките на няколко години, но от друга страна това нарушава принципа на субсидиарност, който казва, че решенията трябва да се взимат на централно ниво само тогава, когато на по-ниско ниво не може да стане. Така че засилване на публично-частните партньорства в случая би било добро решение, вместо да се прави просто едно огромно държавно предприятие. Някои хора ще кажат, че всъщност включително и да кажем Европейския съюз е едно формирование, което води към стимулиране на социалния мързъл и неговото потикване. Можем ли да мислим в тази посока и всъщност все пак, отчитайки, разбира се, и ползите от едно такова формирование, как претегляме така, че да изберем правилното? Големите ползи от Европейския съюз са единния пазар и свободите човек да работи, да гради бъдеще за себе си. Негативите, за съжаление, идват с всички тези политики на пожеланията, на искаме това да стане, това е много хубаво, които водят до абсурди, като това да се дават пари на фермери, за да не дават мляко кравите им и да се отглежда да, нищо или, на земя. Да, или пластмасови маслинови дървета в Гърция. Да, в смисъл. Конкретни примери даваме. Говорим за сбъркано на фундаментално ниво мислене, че да се произвежда, да се работи е лошо в някакъв случай. Какъв е този случай, в който да работиш е по-зле, отколкото да не работиш? Това философски просто не е така. Мога само да вметна за колегата, да, който каза нещо много важно. Има права и има отговорности, но отговорностите предхождат правата. И това нещо, което мнозина забра. Няма как да имаш право на нещо, ако преди това ти не си изпълнил отговорността. Абсолютно. И тук идва мръзава с хора, които се опитват да заобиколят това много естествено нещо. Нали, аз съм гражданин, аз имам права, ама си забравям задълженията да работя, да допринеса с нещо за благото на обществото. И това вече е плод на мислене. Аз имам право да ям, аз имам право да забавлявам, аз имам право да съм на топо, имам право на всички тези неща, обаче то мест не ми се работи. Ние в интерес на истината правиме доста, включително и ние тримата и хората около нас, ако може този начин на мислене да се пречупи. Обаче аз съзнавам, че действията, които сме извършили, очевидно не са достатъчни, защото много хора не разсъждават по начина, по който ние разсъждаваме. Как всъщност, кое е това нещо, което би могло да пречупи до такава степен системата, че много хора да започнат да мислят в тази посока? Социализмът или всякакви деформации в тази посока рано или късно показват, че са неефективни или неефикасни, така че на принципа проба-грешка, най-вероятно те би трябвало да се покаже, че не работят. Но проблемът е, когато хората една и съща грешка я повтарят отново и отново. И очевидно се случват. Да, сега има няколко основни, три основни модела за социална система. Първият, най-десният е либералният, вторият, към който спада и нашата държава, е християн-демократичният и другият е социал-демократичният, към който се числят скандинавските страни. Аз мисля, че е добре в момента, например, нещо, което ще допринесе в посока да има по-дясно мислене, би било, ако предстоящият канцлер на Германия бъде Фридрих Мерц, който е много по-десен от Меркел, защото само говорейки е трудно да направиш такива големи процеси, но от друга страна също това е нещо важно, защото нашето общество все още в него битуват много социалистически митове и колкото по в дясно към личната отговорност, към това държавата да не монополизира и да национализира сектори се върви, толкова по-добре за икономическия растеж. Георги, за финал? За финал, мисля, че всички четохме една великолепна статия
злато. Всяко изречение просто беше великолепно. А, на за господин Гаргов... За компютърите да, и лошите програмисти. Това е абсолютното... Аз продължавам да не вярвам, че, това, е че това, това не беше шега. Аз познавам хора, които мислят така, но това е въплъщението на, на завистта, в библейския смисъл на завистта. Нали, как така, аз имам апартамент в този блок, аз съм си го изкарал, пък някакви други, дето, бе, май не работят много, май не работят да. Наистина, ще изкарват пари. Я да им вземем парите, да раздадем на всички да има, защото, нали, дайте да преразпределим. Не ние да си изработим, да преразпределим. Не аз да науча нещо ново, не аз да направя нещо ново, не да работя два часа. Да кажа другия. А да вземем от други. И пак той е социален мръзнен. Ако има как аз да спестя малко сили, пък тия, които са работили повече, да им го вземем. Ще продължим да правим и предавания, и всякакви други неща, свързани с това да пречупим на този начин на мислене. Димитър Джангозов и Георги Драганов ни гостуваха. С това точка на нашето издание Бизнес Дели. Останете с телевизия Европа. Ние продължаваме от 16:10.